Здравейте, уважаеми приятели на Силен! Днес ви представям един кратък кардиокомплекс, който смятам, че е много подходящ сега в този сезон, в който е актуално чистенето на мазнини. Ще го обявя като комплекс за дамите, но всъщност и някои мъже могат да го използват, на които монотонното дълго кардио не им харесва. Също става идеално и за след тренировка, като така наречения на английски финишър. 3 упражнения, съответно 3 интервала по 20 секунди. Упражненията ще бъдат следните. Хайде, по-скоро ще направя 2-3 кръга заедно с вас. Така хем ще ви покажа упражненията, хем и ще ви мотивирам да тренирате заедно с мен. Хайде да започваме, пускам таймера. Първото упражнение е високо повдигнати колена. Ето това представлява. Нищо сложно. Може да го правите вкъщи, никакви проблеми. Второто упражнение. Трябва ви стълба или стъпало. Работете бързо с ръцете. Сега местя фотоапарата, защото се прехвърляме на земята в коремни преси с колената към гърдите. Дигам отново камерата и продължавам. Стъпвайте с пръстите възможно по-близо до края на стъпалото. Даже няма да мести камерата. Мисля, че много добре се получава този кардиокомплекс. Опитайте го и споделете на Facebook страницата ни Silen.bg или като коментар на www.silenbg.com или в Twitter дали ви е харесал. Това е от мен за днес. Имам и друга тренировка, така че отивам да качвам материала. Поздрави и успех!